Ето хора, ще снимаме Accurate Challenge. Точност Challenge, ако някой не разбират английски, трябва да оценим вратата от онази врата е там. Ще се редуваме и нека да започваме. Али, че ли беше? Не, удари. О, леле майко. Това не съм правил левия крак. Той би с левия крак не се боли. Давай, Марио! Гол ли беше? Да. Спечелих! Това беше за Accurate Challenge. Марио загуби. И съжалявам, че пече много слънце и не се вижда хубаво явно. И до следващия път.